25 юни. Днес ще направим един опит за разходка към най-южната част на полуостров Касандрия в Гърция. Нос Севас. Ще се опитаме да открием този нос, за който се носят много легенди. Значи тръгваме от Криопидия по крайбрежието, Полихроно, Ханиотис, Певкохори, изкачваме бариера за Палюри, т.е. над 100 метра над морска височина, и оттам по някакви селски пътища, третокласни, се опитваме да намерим, да пробием към носа. Значи тук някъде стигаме вече последната точка, където може да се стигне по път, и оттам са някакви кози пътеки, които не можахме да пробием и се наложи да се върнем безславно обратно по брега. Общо за деня около 69 км, от които повечето бяха трудни за преодоляване, с 840 метра изкачване. Към плаж Палюри. Ходили сме там е Икея. Яхтен е Икей. Красиво. Към плажа е много комерциализиран. Нахакане с чадъри, платени зони, бля-бля-бля. За хора като мен. Надолу пътя към Икея. В Палюри бич. Катерим бариера за Палюри без бич. Палюри! Паметника на Беслания, който се притъзне Тагнем, а после ще го мислим. Тук е. Това нещо аз го викам паметника на незнайния велосипедист. Води възбудовската навигация. Чакай, че има кола отзад. Не видим къде ще го заведе. Сваляме долу на брега, после как ще го изкачваме. Нещо не е ясно. Да, пътя обаче тук голяма панорама маса. Много красиво. От целия полуостров някакви свойства места. Спущане се взема. Опа! Абагос. Още за много област не може да се види. Сега да видим това са на юг. Към Нос Севас. Така, това спущане ще не държи тази висока после. Ама не. Някаква това е, да? Поне ще се доларето, ако не друго се изкъпим, не може да пъшкаме после поверите на връщане.
Чакай, ще изгубяхме навигейшъна. Правилният вод се изготви се казва нещо. Гледа се. Да видим. Отсеял. Види. Не продължа. Продължа. Море. Къде да мога се посъмнява, там има едни хора, къде се къпат на пътия. И тук е скалисто малко. Това е тук крайбрежие такова скалисто. А там няма нито един да се къпе. Освен да запълни през може би се да го запази за мен. В плаща няма нещо, като ти дърче. Затрапахме по панорамите нагоре. Сега стърсим пътя за Нос Севас. Правилно съм го причел, търсиш като пътя зари. Разкъца речката. Добре, скачване, спущане, спущане. Обаче скача вече. Има някаква шмари надолу. Няма. Продължаваме. Така, спомням да съм имал имоти в тази част на Гърция. Така че продължаваме. Дупки, газ. Или два. Газ. Бъде сте приятел. Газ. И ето, че стигнахме до края на пътя. Сега трябва да намерим някаква пътека, която да води към Нос Севас. Ще се опитам да форсирам тия бейли там. Тук сме някаква си местност по пътя за Нос Севас. И се спуснахме нещи на морското равнище. И сега ще трябва да драпаме тук през тия байри, защото носа се пада някъде зад тях. И то доста зад тях, поне едно, според мен 10, може би 20 км още. Сега ток има. Даричогата.
Има ток, да видим аз дали ще имам ток да го карам. Тук нямаме вече видео, защото въпреки че намерих някакви пътища и пътеки, те бяха толкова трудни, че почти през цялото време бутах. Бяха много каменисти, почти не можеше да се кара и най-важното бяха много трънливи. Дори будилите през чехлите проникваха, така че стигнах до някъде и реших да се прибирам. Не успяхме да покорим този нос, но поне направихме опит. Страшно много тъни, които даже чапанките не можат да спят. Аз бях там от среща, по този боер се издрапах нагоре, започна да се пущам до някъде и се върнах. И приключихме с разходката до Нос Себас. Това вече са тук най-южните части на полуостров Касандрия. Среща е средния полуостров.
Красиво. Сейчас она говорит. Yhdistys. Etsissä tämän Teemo. Vasta me jaunistot. Tätä krivo pidi.